Здравейте! Отново сме заедно в нашите ароматни срещи. Днес искам да ви разкажа накратко как да използваме етеричните масла в ваната. За тези, които нямат вана, могат да си купят ваничка за крака, която е абсолютно също толкова прекрасна и също с толкова много ползи, както и самата вана. И за тези, които пък не искат да имат ваничка нито за крака, нито пък за голяма вана, могат да използват душа. Как използваме етеричните масла в ваната? Аз лично използвам етеричните масла примесени с епсън соли. Това са магнезиеви соли, които са с висока концентрация на магнезий и йод в себе си. Използвайки ги във ваната, ние чрез кожата поемаме това количество магнезий, което се усвоява много пъти по-бързо, отколкото прието чрез хранителни добавки. Как използваме етеричните масла? Добавям ги в солите. Солите ми служат за емулгатор. По този начин маслата се разтварят по-добре във водата и можем да предотвратим разни кожни раздразнения, тъй като знаем, че етеричните масла по принцип не се разтварят във вода. Първото етерично масло, разбира се, е лавандулата. Това е моя фаворит. Него използвам, когато имам нужда да релаксирам. Ето тук намирам розмаринчето. Розмаринчето, разбира се, знаем. Него го използваме, когато имаме нужда да направим косата си блестяща, да предотвратим косопада, да се избавим от сивата коса, но и да регенерираме клетките на нервната си система. Така че когато се чувстваме изтощени, прибягваме към етеричното масло от розмарин. Ето тук намирам лимончето. Лимончето го смесвам заедно с грейпфрут и можем да добавим също и див портокал. Такава една страхотна комбинация от цитруси ни носи страхотни ползи, като тя подобрява нивата ни на серотонин и по този начин ние се чувстваме много по-щастливи, много по-уравновесени, много по-доволни от живота си и се бавим и се, разбира се, по този начин се борим с целулита, борим се с лошото настроение и помагаме на кожата ни да бъде сияйна и мека. Още едно тук масълце, по-скоро бленд, защото доTERRA се е погрижила и за тези, които трудно запомнят кои масла могат да се смесят с кои. Има най-различни блендове, които доTERRA е комбинирала така добре, че ние можем да ги използваме в готови комбинации. Например, ето този бленд Aroma Touch. Той е страхотен, когато сте имали много тежък ден, много тежък физически труд или много интензивна тренировка в фитнеса. Ето това е нашето лекарство за мускулна треска. Така че последвайте ме, пишете ми и питайте за още много страхотни ползи и рецепти за етеричните масла.